Здравейте, приятели! Както сте разбрали от заглавието, днес ще играем Майнкрафт на Java Edition. Сега ще отворим. Разбира се. Да. Затова да. Разрешаваме и отиваме на най-новата версия. На 1.5. Enter the game, update версия. Сега, понеже съм играл Майнкрафт много отдавна, обаче много отдавна. Да, днес ще играем Майнкрафт. 4 2025, 13 юни. Това е Майнкрафт. И да. Има музика, която ще спрем, защото Skin Customize. Да, между другото, да. Аз нямам Skin Customize, но окей. Онлайн. Да, мога да играя онлайн, но няма да го играя в момента онлайн. Да, аз ще играя на английски. Аз ще да търся да съм на цял екран. Не знам какво няма да търся. Ето, на цял екран сме вече. World да не става. Create New World. Ще играем на Survival. И това ще бъде поредица на Котарака на Шлоковица. Оцеляване. И да, наистина ще играя, защото аз не съм играл много отдавна. World More. Ето, Customize мога да дам. Ще дам cheats. И да. Давам да се спавним в света. И да, ето мене е в... Каквото е. Окей. Това... Не знам. Окей. Ето. Те брадва. Хляб. Окей. Имаме. Както казах, аз съм играл Майнкрафт много отдавна, затова ще игра малко и се опитам да... извинявам се. Със ли беше, да. Последно когато бях на зала, играх в Майнкрафт. Крафтинг тейбъл. Да, ето. Последно като бях на зала, играх в Майнкрафт. Затова че всичко е наред. Така ще модвам също така, се опитвам да. Защото аз съм модвал Майнкрафт много отдавна. Има 4-5 години. Той е всичко. Само от 5-6 години не съм я модвал тази игра. Да. Че започвам да забравя. Бутоните. Окей, 120. 28. Прасенци. Защо чува с ръката? И сега така бразвата ми са хаби бързо. Тъйче. Къде падна? Ето тук. Да се чува само бели дървета, ясно защо. Прасенце,
Какво правиш, бе, прасенце? Искам да е модна с някакъв там мод, обаче... той е. Това е Escape. 48. Добре. 33. 4. То крафчик тейбъл е те. Окей. И тя 64. Окей. Оп. Найс. Оп. О, овца. 3. Той е късмет. Ей сега. Съжалявам. Извинявам се. Съжалявам. Добре, вече имаме легло 100%. Опа. Това е Escape. Оп. Хайде. Оп, сега. Те. Те. Не. Аз колко е, но... Просто и те правя. И да, ето вече имаме легло. Перфектно. За. Той... Много ме ядосва. Фак. Те прибира месото. И да. Чит кодовете работят ли? Да. Оп. Но. Crazy Front. Окей, не работят читко. Не могат. Не, чакай. Как се пише? Не работят чит кодовете. Добре. Не ме пука. Не работят чит кодовете. Първи лево. Окей. Между другото, да. Много са добри графиките. Аз не съм играл от 1.21. Не съм играл. То тогава кога беше стрим? Как можеш чупиш толкова са високо е, Стив? Опа. Май си имам сериозни проблеми с тая игра. О, Господи, помилвай. Чури. Айде. Не. Той не е място за мене. Не. Майко, не. Знаеш какво? Не искам да умирам от началото. Че всичко е наред. Малко овца. Няма да убивам малките овци. С 10 ще направим се. Готово 13. Чак да натисна Escape. С направя нова патра. 52. Добре, готово. And the magic. Така. Въпреки че аз съм на изи, така че всичко е наред. Можем да направим епизод от деня, дето игра на там най-трудното. Но това ще го оставим за после. Сега се направя една къща. И не знам колко ме... Крап. Нямам брадва. Иначе нямам проблеми. Че нямам брадва, но... Аз съм фен голям на играта на Майнкрафт, поне. На играта. Атак спид 0.8. Атак damage 7. Добре, тук ще го щупя. С ръце. Сега се щупи. Да, ето. Щупи се. Как тук? Опа, стига. Защо? Както аз казах, тя се щупи. Така че всичко е наред. Оп, скочих. Челичка! Ама да може ли само? Между другото може да се направи червено леко. Сега ще видите как. Или вие знаете?
Опа, сатуй. Oh yeah, baby. Il cervello le кое имам вече. Беше просто елемент. Чак далеч от света. Аз не съм свикнал да играя. Още Майнкрафт. Така. Крафтинг тейбъла. Вадим го. И правим една... Оп. И оп. Утре. Оп. Оп. И един... Не, добре. И един меч. Ай, кто? О, то е ексит. Само ме ядосва. Не искам да си правя нов крафтинг тейбъл. Въпреки че аз знам как се правя, че сега малко ми мързи. Тей. О, майко, чмаст. Не се вечерява скоро. Риба, брат. Не, трябва да се... Окей. Аз си мал плъм. Перфектно, брат. Аз не съм най-добрия пловец в изобщо цялата игра. Иди бе, бра. Окей. Даже хич не съм фен. Ама... Ко да направя? Окей. Ули крап. Окей. Окей, започвам съм да купя нещо. Там. Те. Кокошка. Което смъти яйце. Те, понеже това е най-трудното нещо. Умирай. Умирай, ма. Чакай. Сега ще убия. Окей. Това беше. О. Не ми се получи. Яйце. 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 Оу. Тук забравих. 8. Яси. 12. Епалки. Сега ще да малко ебалки. Добре, повече не трябва. Бе, брат, защо винаги те правя? Имам 2 риби. Което е доста добре. Това не ми трябва. Съвърчим. Окей. Аз заспивам. Окей. Взема ми си леглото. И да, ето готово. Да слизам. Добре. Да слизам ли там долу? Не знам. Защо вземем тая перуша? С скил, да. С късамята. Добре, разбрах, че поне с какво се мята. Така че всичко е наред. Ви може да гледате видео на 1444 пиксела. Ма аз преди да снимане го гледам на максимал. Чакай видео. Чънковете. И то. What? Заразиха ми чънковете. Аз ги заразих. Не. Буквално. Ето. Колко изкачи. Окей. Той е нещо, да направя, ама.
Kako skrabali je, brata, sam čez тут. Това не е добре. Що чувам зомбита? И аз затова се пуснах него, защото не мога да играя в Майнкрафт. Holy crap. Добре, окей, няма да коментираме. О, брат. Чувам куче, ама няма да го сби. Няма водни зомбита. Hoppa. Conci, bonci, skibidi bonci. Peštera je tam. Čaj, scusa. Oh, scusa zomba. Skio. Забраш сcusa зомбаш. С гали беше, не? С... ето и координатите. Окей. Ето. Окей. Значи координати. Окей. Въпреки, че не е мега малкият екран, пък 4 ще закупим тук или 5 даже. Да, 5. Окей, обаче. Становявам бързо тя. Ох, майко, тук не знам колко ще... Обаче е тук вече започва. Е така. Дай газ. Сега се давай по... Защото в старта версии те не може да плаш. Или аз поне не съм виждал. Някой те. Загубих ли всичките? Оф! За малко. О, май. Тук има въглени. Май да видим дали има... не бар. Майнкрафт. Окей. Накратко разбрахме къде сме. Нека малко въгленчета. Понеже аз нямам осветение. Аз го е тук. Охо. Thank you. Thank you for gift. Thank you, брае. Оле. Добре, ете ще го щупя. Окей. О, гифт. О, гифт. Получавам луди гифтове. Окей. Скелет, мамо! То са ако ме види направо ще ме сепи. Майко! То са ако ме види, нали знаете коста? Къде си бе? Ой, тук не. Окей.
Имам 28 въглената и всичко наред. Камъня да се щупа. И за печка 10, 8. Не знам колко ми трябва за печка. Забрах колко ми трябва. Май на всеки ред по едно. Те са 3, 9. Еми да. Опс, 34. Опай. Айч. Ей са. После може да играем на PMG Drive в други някъде писа на Discord. Какво? Болт, окей. Тъй, какво? Да, печка. Всичко. Печка. Ето печка. Окей, 3 и на 1 по 2. Окей, готово са. Оп и опа, хабош. Оп, не. Ай, правим една кирка за резерва. Ай. Трошим тъй. Аре да се троши се. Ето. Не мога да ям в момента. Прибираме камъка и тухлите и той, да, и той. Ето като. Ай, готови сме за пътешествие. Те, че хора, този видео няма да го правя толкова с гълго и това ще бъде от видеото. Ай, сега ще лефнем от мотора. Quick. И чао от мен, хора.